важно тук да пляска. For many years he can never slap out any shot. От много години те шляпаха там, обаче нямаше никаква ша. But today the shot is out, right? Но днес ша се получи. So when you have the heating crisis, it is always the best time to slap and to get the garbages out. Когато имаме лечебна криза, винаги е много важно да шляпате и целият боклук да излезе навън. Yes, please. When you say everything is heart disease, Yeah. which heart are you talking about? Both. Both the physical and the metaphysical heart. Когато той казва болест на сърцето, кое сърце имаш преди? Той казва двете вида сърце и двете, което е на физическото и метафизичното. When the physical heart organ is blocked or the reading is blocked, the metaphysical is same or even more. Когато физическото сърце е блокирано, метафизичното също е блокирано. Because at this moment people are under stress. Защото по това време хората са под стрес. When you're under stress, one say, okay, of course it's the emotional, it's the heart, but the whole body will follow the king. Когато си под стрес, емоционален стрес, то от сърцето е проблем, обаче цялото тяло следват краля. Because heart, you know, is the king of the kingdom. Защото сърцето е кралят на кралството. Because you are a medical doctor, you know, but most of the people don't know. According to the Chinese medicine, heart is the king of the whole body. Ти си медицински лекар и ти знаеш, но повечето хора не знаят, че сърцето е кралят на цялото тяло. So once the king makes a mistake, the whole kingdom will be in chaos in one way or another. Когато кралят направи грешка, цялото кралство ще е в хаос по някакъв начин, един или друг. In Chinese classics we have an old saying, oh, it's like a rule. В Китай, в класиката имаме един такова правило. When the king made a mistake, you cannot blame him in one way or another. Когато крал направи Когато крал направи грешка, ние не можем да го обвиняваме. You cannot put the king into prison. Не може краля да сложи в затвора. But still, in a way, the king had to suffer in one way or another. Но краля ще страда. It's like you will be fasting for a few days, Ако ти гладуваш за няколко дена, or cutting some of his hair. или Cut hair. Или отрежеш коса. It's like a symbol of showing I made a mistake. I'm sorry. Това е като символ да кажеш грешка направи. Съжалявам. But in our body, when you are under stress, your heart. Но когато в тялото ние имаме стрес в сърцето, On the body you cannot see anything. на тялото вие не можете да видите нищо в тялото. Let's say if I curse you. Ако аз те заклиням, You are angry. You're frustrated. Ти си много сърдит. That stress is inside. Този стрес ти е вътре. Frustration is all inside. Тези емоции всички са вътре. But it's invisible. Но ти не можеш да го видиш. But that is the biggest hurt. Но това е най-голямото нараняване. Injury, okay? Okay, that's why the Chinese character disease. Затова китайския символ на болест It's kind of disorder or something wrong, but in the middle it's hot. It's the fire. Вътре в този символ по средата има друг подсимвол, който е огън. You see, they call it Bing, right? Yeah, Bing. That's the pronunciation. Пин, така се казва този символ. Bing is. It's like a Chinese order of A, B, C. It's like Ja, Yi, Bing. It's like C. Това е третия символ в китайската иероглифия. Yeah. So even many Chinese or foreigners, when they learn Chinese character, they say, why is Bing not Ja, not E, not A, not B, but C? Така, защо не е първата или втората буква от китайската азбука на иероглифия? Because Bing, C is fire. Защото третата, която е Бин, означава огън. Fire, you know, is hot. Защото огън, това е сърцето.
See, I'm talking to you specifically. They will understand too. Yeah. На него му говоря специфично, So, и другите ще разберат. all things caused by heart, by emotion is called disease or problems. Всичките проблеми са, причината е сърцето и емоциите. Otherwise, it's not called a being. Защото иначе няма да се казва бин. It's called a G. Ще се казва G. You know, G with the same character, but in the middle, it's an arrow. G е същия символ, обаче по средата той има лък. So it means something injured from outside. Това означава, че нещо е наранило човека, обаче отвън. But because in modern vocabulary, they always say G being, they speak it together, right? Но в модерния език те го казват GB, значи двете заедно. But they're actually different things. Но всъщност са различни неща. So now here we talk a little bit about the being. Сега ще поговорим за бин. Why does everyone after slapping here have shock? Защо всеки, който шляпа тук, има шак? Sometimes give talk to 1,000 people. Понякога говоря на 1000 човека. They all ask the question, why all of us have heart disease? Всичките ли имаме проблеми с сърцето, болести? The answer is yes, of course. Той казва да, разбира се. Why and how? Защо и как? The logic is very simple. Логиката е много проста. Because heart is the most frequently injured organ. Защото сърцето най-често е наранено. It started from the time you were born. Започва от времето, когато вие сте били родени. Even in the kindergarten or at home. Даже в детската градина или в къщи. If you are given one candy, ако някой ти даде едно бомбонче, your brothers are given 2 candies. а на брат ти 2 бомбончета, You're hurt. ти си наранен. See? You're unhappy. Ти не си щастлив. Once you're in the school, other girls wear beautiful skirts, you don't. Когато си в училище, другите момичета до красиви дрехи носят, а ти не. Then you're hurt. И ти си наранен. Academically in the school, every kids are different. You get a better result, you don't. Академично сте различни, някои имат по-добри резултати. Then you're unhappy. И тогава си нещастен. Once you're after the teenager, you're in the 80s, 90s, then you are in love. След това, като станеш на 18-19, се влюбваш. Then you are definitely hurt. Тогава със сигурно си наранен. So all of the world, all the beautiful ladies, when they're in love, they talk about the same thing. Всички красиви жени, които са влюбени, те говорят също нещо. That famous sentence is everywhere. Това изречение е много известно навсякъде. My heart is broken. Моето сърце е разбито. They never say, my foot is broken. Никога не When they're in казва, love. когато са влюбени, моя крак е съкрушен. Once you get a job, get a family, you got more frustration. Когато имаш семейство, имаш работа, това беше посрещано. Не, още повече проблеми имаш. You got more stress. Още повече стрес. See, from your job, от твоята работа, from the kids, от децата, from supporting the house and cars and all the utilities. И да се грижи за всички те неща, като колата и къщата и всички други. And the relationship with your boss, with your colleagues, И взаимоотношенията с твоя with your marketing and sales result. с колеги, с твоя шеф и с всички други хора наоколо. So you're kind of under stress every day. И ти си под стрес всеки ден. So it is your heart that is always hurt, injured. И твоето сърце винаги е наранено. So, but that kind of hurt is not like error. Put here, the blood is out. Но това нараняване не е като да пробудеш сърцето и има кръв навън. So it's a kind of invisible hurt or injury. Това е нараняване, което не можеш да го видиш. But invisible damage is more severe than the visible ones. Но невидимото нараняване е много по-сериозно, отколкото видимото. If you're constantly attacked or tortured by the public, by the media, by other things, you're under stress. Ако си You're frustrated. Okay, same thing. Doesn't matter. Okay, I can notice.
Okay, you can repeat or which? Yeah, you see, if you always attack, let's say, people say you're wrong. Примерно хората казват, че ти си погрешен. And another person say you're wrong. И друг човек казва, ти си грешен. See, they don't slap you. Те не те пляскат. But physically you're all okay. Физически ти си добре, не си But inside you're hurt. Но вътрешно ти си So it's invisible. Това не се вижда. But that kind of hurt is even more damaging. Но това нараняване е още по-страшно. So that's why all negative emotions are actually the ultimate reason for kind of diseases. Всички тези негативни емоции са причина за твоите болести. So that explains why everyone has heart disease more or less. Това обяснява защо всеки има проблеми с сърцето, по-малко или повече. But why some people have more severe than the other people? Но защо някои хора много по-сериозни болести на сърцето имат, колкото? It's all up to your attitude. Всичко зависи от твоето отношение. Because you cannot change other people. Защото ти не можеш да промениш другите хора. All you can change is your own attitude. Всичко, което можеш да промениш, е твоето отношение. See, in the same thing happens, some people will be angry. Каквото и да се случи, някои хора ще бъдат ядосани. Some people will be very angry. Някои много ядосани. Some people are sad Някои пък ще има мъчно. or frustrated. Стресирани, казвай, стресирани. Стресирани, добре. But some people think this is natural. А някои казват, това е естествено. I can understand it. Аз мога да го I разбера. take it. Аз ще го приема. Because this one's position. Защото това е неговата позиция. It's like you look at this thing. Ако ти погледнеш това, If you look at this way, it's a square. ако погледнеш от тази страна, това е правоъгълник. If you look at this way, it's like this. Ако от тази страна, това е една линия. If you look at this way, it's like this. Ако погледнеш, това е по-малка линия. It's the same thing, but they see in different angles and appears in a different vision. От различни ъгли, по различен начин го видите. Then you will find it natural that they think this way. Тогава по естествен начин ще виждаш тези неща. See, when I traveled all of the world, I am liked by many people like you. Когато аз пътувам по целия свят, много хора като вас ме харесват. But I'm also attacked by many people. Но също много хора ме атакуват. Especially in my homeland. Особено в моята земя. The Chinese media and Taiwan media, all in China, both claim they are China. Китай и Тайван, всички така, че те са Китай. Both think I'm talking nonsense. Те всички казват, че аз говоря глупости. I'm under huge, kind of pressure. Аз съм от много голямо притискане. Many of my friends, my students left me. Много от моите приятели, моите студенти ме изоставиха. See, normally I could be frustrated, could be angry, could be sad. Обикновено аз ще бъда стресиран, ще бъда много ядосан, ще ми е мъчна. All kinds of betrayal, you know. Най-различни такива предателства. But now I think, okay, this is only the natural thing to happen. Но аз така си мисля, това е много естествено да се случва. If they don't behave this way, things will be much easier. Ако те не се държат така, много по-лесни ще бъдат нещата. But it's only natural to have their healing crisis. Но много е естествено те да имат техните си лечебни кризи. See, a person will have healing crisis. Човек, който има лечебна криза, A group will also have healing crisis. цялата група ще има лечебна A криза. country will also have healing crisis. Цялата страна ще има лечебна криза. Even the earth will also have healing crisis. Дори цялата земя ще има лечебна криза. What about earthquake? Earthquake is the earth's healing crisis. Земетресението в земята е лечебна криза. So you might ask, what's the difference between healing crisis and disease? Каква е разликата между лечебна криза и болест? They are the same thing. Това е същото нещо. Няма The разлика. only difference is one appears in a natural way. Единствената разлика е, че едното се показва по естествен начин, The other appeared in a kind of expected way. а другото се появява, когато по очакван начин. Now, see,
when you catch cold, that's a natural way you catch cold. Когато настинеш, това е естествено. You feel cold. Ти се чувстваш много студено. But now you see when you do Paidalajin, Когато правиш Пайдаладжин, some people will feel cold. някои хора ще се Don't you почувстват, notice that? че им е студено и са настинали. Sometimes you feel your hands freezing. Понякога усещаш, твоите ръце са много студени. Because by doing Paidalajin, the internal hidden cold stuff is expelled out of your body. Защото когато правиш Пайдаладжин, вътрешния студенина ще се покаже навън. That is called healing crisis. Това се казва лечебна криза. But for cold stuff, it's the same thing. Но за когато настинеш и се простудиш, това е същото. Recently on the internet, some people asked me about vaccination. В интернет някои хора ме попитаха за вакцинация. And even homeotherapy. И дори хомеопатия. I tell them, Paidalajin is the most organic vaccination and homeotherapy. В Пайдаладжин е най-естествената вакцинация и хомеотерапия. You do a little bit Paida, Правиш малко пайда, your body will have a reaction. твоето тяло ще има реакция. The immune system will increase. Имунната система ще се повиши. Then you do a little bit more. Тогава още повече. Then that system gets stronger. И тогава системата Then you get ще е even more. по-силна. И още повече. It's even stronger. И дори още по-силна. Then all this balance will happen automatically. И тогава целият този баланс ще се случи автоматично. But you don't rely anything from outside. Но ти не разчиташ на външни фактори. Everything is available from inside. Всичко е на разположение отвътре. See, every time I talk, Всеки I път, teach. когато аз ви обучавам, I don't have a textbook. аз нямам учебник. I just talk according to the questions and what happened right in front of us. Аз просто ви отговарям на въпросите. Because Mr. Jazz phoning out, passing out today is a very good example. Защото мистер Джак, който днес бира, е много добър пример. He has the heart disease for so many years, but he only thinks about blood pressure. Той има проблем с сърцето толкова много години, но все си мисли за високото кръвонараване. Because this is the only thing they can check with the machine. Защото това е единственото нещо, което може да провери с една машина. This is why so many people die from heart attack without any pre-symptoms at all. Затова толкова много хора умират от сърдечна криза без никакви симптоми преди това. Some people have even more dramatic, occasions or, phenomena. Някои хора дори имат много по-сериозни феномени. They have a heart attack, Те имат сърдечна, collapse, те колабират, they are sent to the hospital, закарват ги в болница, they check with many machines. те започнат да ги проверят с много машини The answer is, your heart is okay. и даже им казват, твоето сърце си напълно нормално. Some days later they got a heart attack again, collapsed again, След известно време те също отново hospitalized колабират, again. отново в болница Check everything, they still Отново think you are in a perfect shape. и казват, ти си в перфектно здраве. Some people even say, you are pretending to be sick. Някои хора казват, ти се правиш, че си болен. I'm sure all of you more or less have this kind of experience. Аз съм сигурна, че повече от вас имат някакъв такъв опит. I'd never say the modern medicine is nonsense. Никога не съм казал, че модерната медицина е глупост. I only want to say they have limit. Само искам да кажа, че те са доста ограничени. They can do something, they can help you. Може да направят нещо, което да ви помогне. But ultimate helper is yourself. Но истинската помощ е от вас. Now let's begin to do meditation. Хайде сега започнем медитация.